Браво! So, дами и господа, добър ден. I use a microphone because I also want to be recorded on a video. So we're filming on the back, so don't worry, it won't be straight in the video. First of all, welcome to this little workshop. We're with so many people, I mean, don't know where there is all the space. So I would kindly ask you first, before we start with the presentation, that each one of you stands up, says the name, and presents who or she is from. First introduce yourself. Oh yes, first I have to introduce myself. So my name is Karel van Isakken. I'm from a Belgian company, Phoenix KM. Does everyone speak English? Everyone understands English? Who would prefer to have a Bulgarian translation as well? Don't be shy. Who would like to have? Okay, so Bulgarian translation. Добър ден на всички. Господинът до мен се казва Карел Ван Исакер и е представител на консултантска компания Phoenix KM. Това е белгийска компания, която се занимава изключително с включващо образование и обучение, както и с иновативни и достъпни услуги за хора с увреждания, техните професионалисти. I will introduce myself as well. Аз се казвам Андриан Лазаров и съм представител на българска консултантска компания Interprojects, която е разработчик на иновативни методи в помощ на лицата с специални образователни потребности. Днес ще имаме възможност с Карел да ви представим най-иновативните европейски методи и различни решения, като това са игри, използване на образователни роботи, използване на мобилния телефон като средство за учене и други. И се надяваме да ви бъде интересно. С него, преди да започнем днес сесията, се разбрахме, че във всяко едно време, когато искате да зададете въпрос, не изчаквайте края на сесията, вдигнете ръка и ще ви бъде отговорено. Искаме да бъде като разговор нашата среща, а не като презентация и слушатели. И сега ще ви дам възможност всеки да се представи, аз ще превеждам на Карел. Име и примерно от коя организация ли сте или ако сте студенти, учите каква специалност? So I will talk without microphone, but he will translate with microphone, okay? So I always call him my Vuichu, because we work very nicely together. So, yes, if maybe start with the back, if you could stand up and say who you are. Да кажете само име и от коя организация или ако сте студент. Казвам се Слава Димитрова, социална работница, при защитено жилище за хора с умствена изостаналост, град Сливен. И си Слава Димитрова from Shelter House, Сливен. Аз съм Диана Николова и работя в същото. Диана Николова from the same institution. Силвана Трендакова, Асоциация на Yes. Lady there. Съм Илиева от Българския университет, проблеми за развитие на детската реч в предучилищна възраст. Цонка Илиева, the lady is a lecturer in Plovdiv University, Department of Speech Problems, Logopedists, etc. Speech therapist. So you're a colleague of Yuri. Не били сте на Юри Янаков? Да, но в друга специалност. Благодаря. Gentleman. Аз съм Николаевич, втори курс психология. What was your first name? Николай. Nikolai. Second year Second year student. Wow. Мариана Чешева, методика на физическо възпитание за лица с умствено увреждане. Mariana Chikisheva, the ladies from Department for Physical Activities for people with какви увреждания? With motor disabled people. University. Yes, university. Добре. Даниела Гирчева, педагогически Pedagogist. Pedagogist, math. He's teaching maths. At the university. Integrals, etc. Very interesting. The lady there is. Името още имаш? Нели Кънева, second course, psychology. So you're all students here, these four? You're students. Всички ли сте в една специалност? The lady here. Yes, all of them are psychologists. Кристияна. But also Yes. psychology students. Мирела
Лиляна. Гина. She's PhD student. Pedagogy and educational psychology. Lovely. Yes. So you're a student of human stomatology? Yes. Bravo. Good. Здравейте и от мен, който не ме познава, казвам се Мария Горанова и представлявам Националната асоциация на работещите с хора с увреждания. Това са мои колеги от много години. Слави? Славейко Славков от MCA. From MCA, Carol, nice to meet you. Hello. Yes. В асоциация Мария Кюре, колегата. So the process we'll have, it is a workshop. So I'm not really interested to present here solo. I mean, I would like to have interaction. So what I suggest is, whenever you have a question, or whenever you have a suggestion, or whatever, stand up, raise the hands or whatsoever, but let's have the interaction. I already explained that to them in my introduction. Когато имате въпрос, дигайте ръка и задавайте, за да бъде по-интересно. Той не държи да си изчете слайдовете или просто да ви сподели информация, да има интерактивност и може би и от вас да се появят интересни съждения и препоръки. I was asked by the organization to cut it by 3:30. Ще приключим в 3:30. Това беше изискано от организаторите поради други дейности по So закриване. within that period, I think we're going to explain 2 to 3 games. През това време ще се опитаме да ви покажем няколко различни видови игри, които във времето сме създали и изпробвали с хора с увреждания. We have, or maybe more, we have a tablet with us, so we also give the opportunity to play around with some of the games so that you can Имаме и таблет, който може да ви даде за да ползвате игрите. Колко от вас имат телефони с Android система? Да си дигнат ръката. Добре? So you can install it on some of your phones. Защото имаме една от игрите, която е за мобилен телефон, тя е за развитие на социалните компетенции. Може би, за да спестим време, ще ви кажа само името и за да може, докато слушате, да си инсталирате. Аз съм написал тук на слайда. В Google Play изпишете това заглавие. Incas Quest в Android Market. Ето това е играта, така този знак ще ви се появи. Едно жълто голямо лого. Incas Quest. Ето така. Това е логото, което търсите. Google Play, като напишете Incas Quest, това е. И малко по-късно ще ви разкажем и за нея. Okay, so as I put it a little bit academic, because it's an academic workshop, innovative methods for education of people with disabilities. Заглавието е малко академично, но интересно от друга страна. Иновативни методи в образованието и обучението за лица с увреждания, холистично виждане по въпросите на включващото обучение. But I call it holistic because you will see we address a number of areas. Наречено е холистично, защото той ще ви покаже, че всъщност тези методи се отнасят към различни сфери и в заедостта, и в обучението, и в подобряването на дигиталните умения и други. You saw my presentation yesterday. Някой от вас присъствал ли на презентацията вчера? На неговата. Okay. You liked it? Хареса. Good. Thank you. I asked that for the following because yesterday I addressed this already. The main areas for European Union action towards inclusion. Това са основните сфери, в които Европейския съюз подпомага инициативи във връзка с включване, с включващо обучение. So there are a number of areas where the European Union, the European Commission, politically wants to address inclusion. Европейската комисия и Съвета на Европа в своите инициативи подпомагат следните сфери на подкрепа по отношение на включването. There is, for example, the one on equality and combating discrimination. Например, равенство и борба с дискриминацията. The main focus is still on employment, as I addressed yesterday. Основен фокус е върху заетостта на хората с увреждания. We have the one on accessibility of goods and services. Достъпност на услуги и на стоки. Participation as equal citizen. Участието като равни граждани в обществото. And also a number of actions that want to see how knowledge can be transferred to other countries, other continents.
Също така и трансфер на знания и на ноу-хау от едни страни в други страни в Европейския съюз. So there are a lot of objectives, some are kind of successful, some are absolutely not successful. Част от тях имат успех, но други от тях все още има какво да се желая. Now, these are objectives. Вляво са целите, These are tools. а в дясно са инструменти и възможни решения, които се предлагат за For example, you have one of the tools is legislation. От една страна имаме законодателство, което подпомага I'm тяхното sure in въвеждане. Bulgaria there is, for example, there's a European Treaty on accessibility, disability. So in Bulgarian legislation, they actually have to adjust their legislation and take that on board. Както знаете, в процеса на включване на България като член на Европейския съюз, нашето законодателство е съгласувано с европейското и тук той цитира всъщност първият документ е Европейската конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания, която в България е вписана в Закона за защита от дискриминация. You have an element of mainstream. What does that mean? There is a good idea, for example, in Bulgaria, and we transpose it to Belgium. Or there's a good idea in Belgium, we transpose it to Има Belgium. също и добри идеи, които се трансферират от една страна в друга, например България в Белгия и от Белгия към България. There is a cooperation, obviously, because if you want to achieve, like in the European project, we cooperate with Bulgaria, with Turkey, with lots of countries. За да постигнем въздействие на тези решения и задачи, трябва да се кооперираме на европейско ниво с различни държави. There is funding. Разбира се, винаги трябва да имаме финансиращо тяло. For example, the sheltered home initiatives here, I think they also benefit from ESF, European Social Fund. So that funding. Например, някои социални услуги като защитени жилища се подкрепят и от Европейския социален фонд. Just to explain that our activities that we show today, само да обясня, че нашите дейности, които виждате днес, са благодарени на финансирането на програмата Учени през целия живот на Европейската комисия, която изцяло се занимава с иновативни методи на обучение и подкрепа на заетостта. Then we have also an element of awareness raising, and then the last one on data collection and monitoring. Actually, this appears a lot in the Последните две дейности на разширяване значението на осведомеността по тези въпроси и на събирането на данни и мониторинг всъщност се включват и в горе споменатите инициативи. So, for example, if you're interested to know a lot about legislation, about specific cooperation, there's a very good website which is www.disability-europe.net. За повече информация относно законодателните инициативи може да получите на сайта disability-europe.net. Само да ви информирам, че тази презентация ще бъде качена на нашия Facebook акаунт, нашата страница в Facebook и там ще можете да си свалите всички тези линкове. So the presentation is also already available on yes. Now we have a very specific strategy that has been defined by the European Union. That's the European Disability Strategy 2010-2020. Важен и основен документ, който стимулира тези политики по отношение на осигуряването на включването на хората с увреждания в заетостта и в образованието. Това е Европейската стратегия в областта на уврежданията 2010-2020 година. You may think, why is he saying all those things when I'm going to see the games? Don't worry, my story will end. Може би за вас е странно защо се фокусира върху законодателство, при положение, че ще говорим за игри, за забавление и за интересни неща, но ще разберете след малко причината. So the European Disability Strategy has a number of focus points. It wants to empower people with disabilities to enjoy their full rights, to be full citizens. Има различни дейности, които целят да подпомагат хората с увреждания за реализацията на пълните им права като граждани на обществото. Трябва да няма бариери в Европа за хората с увреждания, както тези без увреждания. Например, градския транспорт да бъде достъпен за всички, независимо с увреждане или без увреждане. Както знаете, доста автобуси вече имат рампи, които се снижават на нивото на тротуара. Comply with the international commitments taken by concluding the United Nations Convention on the Rights of Persons. И както ви казах, основно тази стратегия всъщност на Европейския съюз подпомага прилагането на Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания. И България ратифицира това през 2006 година.
So we have all those things that we know from the European Union. We have the program analysis, the funding, the data that they provide, and etc. So years ago, and I can also speak, I think, for my Bulgarian colleagues, we started to think like, there are all those things that exist, but actually there are a lot of difference between different countries. Всъщност, както виждате, имаме законодателството, намерили сме финансиращ орган, който да подкрепи нашите инициативи, но пред нас беше предизвикателството как може да създадем решения, които да бъдат еднакво валидни за страни, които имат различен икономически и културен статус. I'll give you an example. In 2006, I heard of a Bulgarian project that dealt with mentoring. През 2006, например, аз чух за български проект, който се занимава с създаване на схеми за наставничество или за менторинг, както и други. Mentoring for people with disabilities did not exist at that time in Belgium. Did not exist. През това време в Белгия не съществуваше такъв вид менторинг програми в Белгия. So I met up with the lovely people from Bulgaria and we decided to follow up and we transferred it to Belgium. Така срещнах всъщност интересни колеги от България и решихме да пренесем това ноу-хау, този опит в Белгия. So it's not always that everything comes from the rich countries down to the poor countries or the less rich countries. It is actually sharing in all directions. С този пример ви давам, че всъщност не е задължително винаги богатите държави развитите да дават нещо ново на другите, точно обратното понякога се случва и от страни новочленки на Съюза. So there are disparities in Europe, but that requires cooperation. So we share good and best practices. Най-важното е да се споделяме различни добри, успешни практики на европейско ниво между различни държави. Now, it's one thing to know, this would be interesting for my country. If you want to implement something, you need something as well. You need money. Винаги обаче въпросът, за да може да изпробваме нещо ново, трябва да имаме допълнително средства, за да го направим. So that's why there is a possibility to develop project ideas. Затова създаваме предложения за проекти, които подаваме към Европейската комисия или към националните органи за финансиране. That I would like to explain a bit because often people ask me, I guess Andrea has got the question, many others, how do you do that? How do you come together to create something? И сега ще ви разкажа накратко, може би си задавате въпроса, как създаваме тези идеи. If you remember yesterday, I said top-down is actually not a good approach, you should go bottom-up. Както чухте, може би някои от вас, които присъстваха вчера, процесът не трябва да е отгоре надолу, а отдолу нагоре. So that's why I put as a main important point when we come up with an idea, we first have to listen to the people with disabilities themselves. What are their needs? Когато създаваме проекти за хора с увреждания, първо трябва да чуем хората с увреждания какво имат нужда и да слушаме внимателно. So how do we get that information? Because, for example, myself, I have been involved in a lot of European studies on disability, on inclusion, on accessibility. So here and there we start discovering there's a lack of support, there's a lack of this and that. На първо място ние стартираме с научно-развойният метод, с осигуряване и всъщност направата на проучвания, осъществяването на проучвания на европейско ниво и на тази база интерпретираме данните и съждаваме какви са необходимостите от различни инициативи за хора с увреждания. Било то в достъпността на услугите, било то в тяхното включване в образованието или заетостта. But also by having colleagues with disabilities that point out, hey, but this is, for example, is not addressed. So we get another idea. От друга страна, в нашите екипи имаме и хора с увреждания, които също ни информират какво е постигнато до този момент или в каква има липса, на която трябва да се намери решение за постигането ѝ. The next thing that we wonder is this an issue that lives only in Belgium, or in Bulgaria, or in Turkey, or does that live in other countries as well? След това си задаваме въпроса дали това е локален проблем за съответната страна или този проблем съществува и в други страни, например в Белгия. So we have the condition north-south, west-east. И имаме възможност да помислим север-юг или изток-запад като възможни дестинации. So you have countries from the north, from the south, from the west and the east, and we start to see, is there a commonality? Is there everywhere a problem or a challenge? Този процес на създаване на тези решения изисква и добро проучване на голямо географско ниво, за да проследим къде има сходни прилики между държавите като проблематика.
But there is also north, south, but Ligari is part of the northern hemisphere. There's also southern hemisphere, which is Africa. There's also the ones on the other side, Latin America, North America. Also with those. Ако говорим по-глобално и излезем извън рамките на Европа, и вече смятаме, че в този случай България ще се намира на север, всъщност на юг, или в Азия, или в Латинска Америка, също може да имат такива проблеми, които могат да бъдат част от едно партньорство за разработка на проекта. For example, personally, in 1 week and something, I'm going to Colombia to present also what we are doing today, to present the initiatives that we have, and to see how much can we transfer to Latin America. Например, той е открил, че ще посети след около седмица или две Колумбия, където също е открил, че има нужда от такива ресурси, ще сподели опита си, както днес го прави тук, за да може да пренесе и трансферира знанията и успешният опит от Белгия в Колумбия. So, we have the idea, we know where there is, in what countries. Намерили сме къде може да се разработи. Then we need good partners. И тогава търсим партньори за сътрудничество. So as you will see later on the one hand we have training material. От една страна тези проекти какво трябва да имат? Трябва да имат обучителен материал или дидактичен материал. След това да имам, например, иновативен ресурс, като би било това игра или приложение за мобилен телефон или софтуер. When we put that idea together in a proposal, когато so we have приложението, from the educational sector, the end users, and technology providers. има три групи партньори, които ни търсим. Хора, които са от академичните среди или от системата на професионалното образование и обучение, крайни потребители на тези продукти, било то хора с увреждания или възрастни хора или хора в неравностойно положение, и от друга страна хора, които са техници, т.е. тези, които могат да предоставят техническата инфраструктура, за да може иновативният продукт да бъде разработен. And the general approach that we have is when you set up the idea, you have to understand what are the user requirements. На първо място трябва да знаем какви са нуждите на потребителите. We have to develop training material that fits with user requirements. След това, на базата на резултатите от този анализ на потребностите, ние създаваме обучителни материални инструменти. Supportive tools, those can be games, that can be what we will show today, all kind of material that we use to support the training. И това могат да бъдат материали, които са или на хартия, или на виртуален носител. We evaluate it through pilots. Винаги ги изпробваме, правим пробиране. And we disseminate it, actually what we're doing today. И ги разпространяваме към възможно повече потребители, за да може да се знае за тяхното съществуване. Our social goals that we have with whatever we develop is it should address inclusion, and if you remember yesterday also, social inclusion is a very important aspect. And it has to improve the quality of life of people. Нашата мисия е всъщност да подкрепяме социалното включване, подчертават социално и като цяло да подобри благополучието на хората. We want the training material to be free. We develop and create tax-based money for your students, your money. But it's normal that if you develop with the tax-based money, we give for free back to the community. This is normal. Всички продукти, които създаваме, са безплатно, се предоставят за използване, защото всичко, което идва от данъкоплатците, вие сте студенти, но говорим за хора, които са всъщност плащат данъци и трябва да се върне обратно на тях като подкрепа. След 2-3 години ви ще имате този лукс да плащате също данъци. And then finally, always and everything you do, the beneficiary is the person with disability. And I would like to make the difference between end user and beneficiary. Тук трябва да направим разграничението. Ние съотносяваме нашите продукти са за хора с увреждане, но не винаги, когато казваме крайни потребители, това са само хората с увреждане. Не, напротив, това могат да бъдат. It could be that the end user is psychologist. Могат да бъдат психолози като вас. But who will benefit from it? The person with disability. Но кой всъщност материалът е за вас като професионалист за вашата работа с хората с увреждане? В крайна сметка резултата ще повлияе хората с увреждане. But it could also be that there is a mobile game that is used by the person with disability, and then of course he's an end user and beneficiary. Но има случаи, когато примерно играта се играе от човека с увреждане, всъщност в този случай той е и крайен потребител и ползвател на услугата. We're approaching the games. Наближаваме игрите, така че имате търпение. So,
we've sat together with the end users and we can actually distinguish the main groups. There are more extra ones, but the main groups are employment, ICT and assistive technology skills, social competence skills, and efficient caregiving skills. Когато гледаме всъщност обхвата на нашите идеи, на нашите продукти, ние условно сме ги разделили в 4 основни групи. Разбира се, има и други допълнителни, но смятаме, че това са 4 основни групи. Проекти за заетост, проекти в областта на развитие на дигиталните умения и знанията за помощни технологии, социалните компетенции и ефективни отгрижващи лица. Това са лицата, които предоставят подкрепа на хората с увреждания. Това могат да бъдат техни болногледачи, лични асистенти, социални асистенти и други. Това е само последните 4 години. Разбира се, имаме много повече, но представяме най-последните ни открития. So you see, we start filling up the jigsaw. Логата, които виждате във всяка една категория, всъщност са логата на инициативите, които ние сме постигнали в този процес на осигуряване на иновативни продукти. To give you an example, тук ще ви дам един пример с тази таблица. Най-горе Just explain to them that we've got leaflets also. Значи най-горе виждате имената на проектите, които ние сме разработили. Има брошури за повечето от тях на масичката, която е при входа, така че може да си вземете безплатно, когато поискате, тъй като там има и уебсайта на проекта, от него може да имате достъп до продуктите на български език и така нататък. So, I split it up here in skills. What can be played on desktop? What can be played on mobile? Is there a training manual in the handbook available? What is the cost? And is it available in Bulgarian? И тук сега в първата графа съм посочил уменията, които дадения продукт подпомага. След това дали той е достъпен за компютър или лаптоп или за мобилен телефон, дали има към него обучителен материал за използването му и каква е стойността му или изисква ли се заплащане за използването му. И в последната графа дали този материал съществува и на български език. So, first of all, it's in red, it's for free. На първо място всички от тях ги обединява това, че са безплатно предоставят за ползване. Where I've indicated it's in Bulgarian, so here, here and here, the training manuals, the mobile applications, the desktop applications fully available in Bulgarian. За тези 3 посочени проекти, които виждате най-долу маркирани с Хикс, всички материали са достъпни на български език. This one is between brackets because actually we are now making it available in Bulgarian and a follow-up project. Всъщност, проекта Атле, който виждате в предпоследната графа, съм го направил с стрелка, тъй като от него се трансферира ноу-хауто към проекта N-Care. Всъщност, материалът съвсем скоро ще го има и на български език и интегриран в този проект. So if we start with the oldest one, these were desktop games and mobile games that addressed vocational skills. На първо място, първият проект GoNet, за който аз ще ви покажа по-късно игри, се отнася относно уменията да сме готови да работим, комуникационни умения, имаме умения къде да се задържим на работа, лична хигиена и други, които ще ви разкажа по-късно. VP is for us a very important project because it trains everything on basic ICT skills. VP е специално проект, свързан с дигиталните умения и абсолютно покрива всички необходимости от знания, умения и компетенции, които човека с увреждане трябва да има в тази област. And because I only focus on the projects that also provide mobile applications, I actually did not mention here, it says it's not available in Bulgarian, we have a very good introductory ICT skill one under the dimension. Въпреки, че не сме отбелязали за този продукт, че го няма на български, всъщност имаме комплементарен материал, който е на български език с насходна тематика, така че ако проявявате интерес, може да ви даде информация къде да го намерите. And it's on different levels, so it means there's a very easy level, that's especially for people with kind of severe learning difficulties, and it goes next to level 3, which is already quite advanced. Материалът е разделен на 3 нива, в зависимост от трудността на обучителното съдържание. Най-основното ниво е за хора с сериозни специфични образователни потребности, които имат намалени умения, съответно до 3-то ниво те се повишават, се надграждат. Then we have mobile application and desktop games. За VIP имаме и приложимост и за достъп от компютър и от мобилно устройство.
In ATLEC, we went a step further, whereby we actually train people with disabilities what kind of assistive technology exists for them. След като хората с увреждания подобриха дигиталните си умения в VIP, ние ги надграждаме в ATLEC, където вече им даваме информация и за други помощни дигитални технологии, които те могат да използват. Ще ви дам примери за помощни технологии, тъй като това е един нов термин за България и много малко хора знаят какво представлява. Това са, например, има екранни четци, които е програма, софтуер, която изчита всичко, което е на екрана на един уебсайт и изчита чрез компютърен глас на човека с увреждане. Тази програма се нарича NVDA, това е най-популярната. В България е известна като Гергана, тъй като Гергана се казва момичето, което е записвало гласа си за прочитане механично на тази програма. Имаме също различни клавиатури и мишки, които са за хора с по-трудна сръчност в ръцете или примерно с проблеми в долните крайници. Има и такива приспособления за хора с проблеми с долните крайници или такива, които нямат изобщо горни крайници, биха могли да използват мишка за крака. Да, слушай. Сигурно видяхте този проект. На този проект, ако влезете на българската версия, сме посочили кои помощни технологии има в България безплатно и кои други съществуват, но в момента все още няма доставчик на тези помощни технологии в България, но бихте могли да ги закупите онлайн от интернет, от европейски сайтове. Така че имаме брошурка на проекта. Има ги някои само в Америка, други ги има и в Канада, но в зависимост от пазара, всъщност особено тези технологии, които са за хора с доста сериозни увреждания, са доста скъпи и поради тази причина никой не ги доставя в България. Но брайловите клавиатури или клавиатури и тракболове, които помагат основни проблеми на хора с двигателни увреждания на горните крайници има в България. Даже някои от тях се предоставят и безплатно от Агенцията за хората с увреждания, от тяхни локални програми, но те не са постоянни програми. Примерно да кажем 2-3 пъти в годината, за по един месец те имат такива отворени програми, в които предоставят финансова подкрепа за закупуването. Но всяка година трябва да се проверява на сайта на AHO, така е aho.government.bg е сайта на агенцията, могат да се проверяват. Но повече информация може да получите на този сайт, специално е разработен в момента. В него бихте могли да се кооперирате и с други хора, които да ви предоставят информация по отношение на помощните технологии. To find more about assistive technology in Bulgaria. Now, for this one here on assistive technology, why did we do that project? Because those that should know the best about assistive technology are family, caretakers, etc., and the people with disabilities are those that know least of it. Особено проекта за помощни технологии беше създаден за 3 групи хора, които могат да имат да почерпят полза от тях. На първо място това са хората с увреждания, като директни ползватели, но това могат да бъдат техните семейства, а могат да бъдат и професионалисти, работещи с тях. Вчера, както видяхте, неговата презентация беше фокусирана върху проекта за социалните компетенции. Днес ние ще ви представим продуктите на този проект, тъй като вчера те не бяха представени, така че повече за него ще научите в моята презентация. I just explained that yesterday there was a presentation, but there was not a demonstration. And then MCare is a project on, you'll be surprised how much you can understand. MCare is then a project on personal caregiving. MCare е проекта, който в България използвам един по-общ термин, който се нарича професионален обгрижващ персонал. Това е всъщност дефиницията, която в националния класификатор съществува и в нея всъщност влизат болногледачи, медицински сестри в домашни условия, лични асистенти, социални асистенти и още 2 или 3 професии. Така че за него може да научите от транспаранта, който виждате в синьо до вратата. Има и брошурки за проекта. Той в момента навлиза в неговата пилотна фаза, така че може би ще ви бъде интересно. В него, в мобилното приложение към този проект, ще бъде изцяло прехвърлена информацията за помощните технологии от ATLEC,
които имаме за цел всъщност тези обгрижващи лица да получат повече информация, ако, например, имат специфичен клиент със специфично заболяване или увреждане, по какъв начин да му предложат помощна технология. Няма и за идея проекта да ги научи да го ползват, но къде могат да потърсят информация и съответно, ако имат нужда допълнително обучение, тази платформа дава и линкове, които вече предоставят обучителни ресурси. Anyway, so I showed you a number of examples of projects, but what we always have in mind, because Andrea and myself, Andrea, Maria, me and Maria, I mean, we are with a couple of people that often work together on new ideas, we always have the following in mind. Когато говорим за проекти, аз създавам тази пирамида и всъщност ние работим заедно с колеги, част от тях са в тази зала. Както виждате на пирамидата, проектите започват от менторинга и от подкрепата между връстници или между хора, които са в еднакво положение на пазара на труда или в социалната сфера, след което има обучителни курсове, които са или онлайн, т.е. във вид на дистанционно обучение или на хартия, и най-горе пирамидата завършва с игрите, които са и за компютър, и за мобилни телефони. And this element, because the fact that we provide it as free material, is a reason why we are invited to other continents to present our work. Това, което виждате в червеното квадратче, FreeOR, всъщност е иконата, която предоставя, че този материал, Open Education Resource, означава, че достъпен обучителен материал е абсолютно безплатно за ползване от потребителите и това е причината всъщност да сме поканени и от държави извън Европа за трансфер на тези продукти. So we have here a drawing which this actually you could see that as the life of a person with disabilities. Това, което виждате тук на тази стрелка, е всъщност презентация на нашите дейности, но всъщност това е естественият живот на човека с увреждане. Той започва. It might be that someone gets education and stops there. Може да е бил част от образователната система и може да е спрял до един момент в тази. It might be that someone progresses to vocational training. Може да продължи в професионалното обучение. Maybe employment. Може би вече е и за трудово зает. Most important, you learn your whole life. Но най-важното е да продължава да учи през целия си живот, за да надгражда знанията, уменията и компетентностите си. Затова се обръщаме към студентите и тези докторанти сред вас. Ако си мислите, че вашето обучение ще свърши с обучителния процес, това се лъжите. Трябва да продължавате да надграждате. И смятам, че преподавателите ще се съгласят с това твърдение. В този дълъг процес на учене през целия живот ние имаме заинтересовани лица и такива, от които зависи всъщност как се осигурява този процес. Това са законодателите, учителите, обгрижващ персонал, центрове по професионално образование и обучение, работодатели. Или може да бъдат самонаети лица. Всъщност доста лица с увреждане в Европа са и предприемачи. When this is a level of support, as someone progresses, that less and less support is needed because a person becomes more and more independent. Какво е нашата мечта? Разбира се, не винаги тя се реализира в действителността, но идеята е, започвайки от образованието и стигайки до процеса на учене през целия живот, да намалява подкрепата, която се изисква от външни лица, от правителството или от държавата като цяло. Но разбира се, това е само препоръчително. So, I will be very short on this. Ще бъда много кратък. The free education resources, so the training material, the games, etc. Our target is to make sure that they are found by the appropriate target groups. Винаги трябва да имаме предвид, че всеки един от продуктите, които ви изброих, било то обучителен материал, игра или друг вид ресурс, трябва винаги да е свързан с конкретна цел, т.е. да покрива конкретен проблем, а не общо просто за самата целева група. And I would like to focus on this because you're from the academic world. Много важно да се фокусираме на последното, да бъдат
We create everything under what we call a Commons Creative License. Използваме така нареченият CCL license или на българския лиценз за равнопоставено споделяне на материали. That means you can take it from the project, you can improve it, because Което значи, че части от идеята или от продукта вие може да ги вземете безплатно, да ги надградите, да ги интегрирате. Защото ние не казваме, че имаме най-добрия материал, той винаги може да бъде по-добър. Единственото, което ние искаме е да бъдем информирани за това надграждане и съответно да поставите и връзка, т.е. референция на вашия продукт, че всъщност части от него са заимствани от друг продукт. For example, University in Belgium is in one of their courses is using project material to train people. There's nothing wrong with that. Например, някои от университетите в Белгия ние сме им предоставили материал, който те всъщност обучават своите студенти в редовен курс, но ние не искаме за заплащане за това, просто да споделят референция, че този материал е дошъл от нас. Тук съм поставил няколко линкове, видете, пишете сега. Има брошура за всяка един от тях. This is because you will have the presentation as well, but if you want to reach any of our team, ако искате да се свържете с нас, можете да пишете на тези адреси, има ги и на всяка една брошура в края. Okay, thank you, Carol. So now we give the floor to my lovely Chicho. Преди да започнем с демонстрацията, искам да ви обърна внимание на още един иновативен метод, който е абсолютно иновативен за България. И всъщност Interproject е първата компания, която в България ще го демонстрира и ще го пилотира. Това са обучителните роботи. Това са ново поколение хуманоиди, които помагат изключително много обучителния процес, специално на учащи с увреждане, с много тежки увреждания. Всъщност, благодарение на роботите, те постигат голям успех да кажем, в основни умения в математиката, например, в смятането, изваждане, умножение, деление, също така в биология, география, разпознаване на банкноти, съвети за поддържане на лична хигиена, съвети как да си търсят работа. Всеки един от... Аз така ще ви демонстрирам и най-модерното поколение от тези роботи. Всеки един от тях, от роботите, притежава всъщност интегрирани сензори и камери, с които разпознава съответно предмет или човек пред себе си. Веднъж заставайки робота пред вас, той ви сканира, т.е. запаметява вашето лице и при следващото заставане пред вас ще ви назове по име. Каква е същността на тези роботи? Защо са интересни? Защото за голяма част от тези учащи със специални образователни потребности, голяма част от тяхното забавление или времето, в което те са спокойни, е именно в играта. Когато те си взаимодействат с робота, те смятат, че това е игра, че това е дейност, в която по някакъв начин това е тяхен приятел, макар и с така по-причудливо изражение, тогава се отпускат и всъщност е доказано, че мозъка им функционира на много по-друго ниво на когнитивност в сравнение с нормалните взаимодействия с един обучител. Защото за тези хора има винаги една степен на съмнение, че те са проверявани от някой, че някой ги изпитва или нещо, ще ги разглежда на тях като някакъв музеен експонат или ще ги изследва. Затова ще ви демонстрирам всъщност няколко примерни видеоклипове, за да разберете как интерактивно роботите се занимават. Бих искал да ви подчертая, че както виждате, проектът е в самото начало в България. Но в края на проекта, което ще се случи в началото на всъщност в крайната му фаза на пилотиране в началото на 2016 година, всъщност ние ще имаме готова педагогическа рамка, по какъв начин роботите могат да бъдат внедрени в системата на масовото обучение. Подчертавам това, тъй като партньорите по проекта от Великобритания, Италия, Литва, Полша, Турция, те всички, при тях няма вече специални училища. Има масови училища, в които се интегрират хората с увреждания. И сега, ако ми позволите, ще ви пусна едно клипче.
за робота, който се нарича NAO. Това е така нареченият робот хуманоид. Хуманоид, защото наподобява на човешкото тяло. Той е с изключителни тактилни сензори в главата на 380 градуса, 360 градуса. Висок е 58 см. Може да се движи във всички посоки. И след малко ще ви покажа как играе Gangnam Style. Има сензори на крака, в които разпознава да не се сблъсква с предмети, които са пред него. Разпознава обекта с две камери. В очите му са къдени. Сега ще клекне, за да вземе палето. Цялото му движение всъщност се управлява от таблет, в който има програма и обучителят всъщност контролира всяко едно движение по много лесен начин, натискайки бутон за съответно извършване действие. И ето ние му задаваме да изхвърли патето в буклука. И бе неговия приятел. В Великобритания има и национално първенство по футбол за тези роботи. Това е по-новата версия на робота, NAO 75. Вече той има Wi-Fi връзка, т.е. може да му сваляте ресурси от интернет, да пее, да рисува, да свири. LED осветление. Сега го буднах и той го отговаря. Всички тези реплики са предварително зададени и говори на български език. За съжаление нямаме все още видео. Но има сензор за стабилизиране на тялото и съответно да се издига от повърхности. Има 4 микрофона, сонарни сензори, сензитивност на стъпалата. Това беше накратко за него. Сега ще ви демонстрирам какво прави в учебния процес. Как рисува. NAO. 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 То е съкръщение на производителя му, се казва NAO Electronics. Ето, например, как може да рисува, може да помага всъщност на човек с увреждане и да пише. Заставайки до него и всъщност двамата започват да изписват. Разбира се, не е перфектният художник, но въпросът е, че той дава пример, който всъщност учащите с увреждания следват. Те имитират много често това, което виждате. Сега ще ви покажа и за да стане. Както виждате, Нова Зеландия е производител на тези роботи.
Имам да губя повече време. Мисля, че предвидите представа. Сигурно във вас ще възникне въпроса, сигурно тези неща са доста скъпи. Да, наистина са доста скъпи като ресурс. И това е причината в много държави да са трудно достъпни, но в момента се търсят инициативи, в които държавни програми да стимулират закупуването на такива ресурси, които са част от обучителния процес. Повече за проекта може да научите на този адрес edurope.eu. Имаме и брошура на проекта. И при една следваща среща, може би след една година с вас, ще мога да ви демонстрирам вече и педагогическата рамка, в какви дейности, в каква времетраене и по какъв начин те могат да бъдат интегрирани в обучението на учащи с специални образователни потребности. Говорейки днес цял ден за игри, ще ви демонстрирам няколко игри. Всъщност те са различни по своята функция и по своя начин на създаване. Едните от тях са свързани на принципа на вярно и грешно, като например това са игри за подпомагане на личната хигиена на хора с увреждания. Например, ще ви демонстрирам тази игра, която е за личната хигиена. В нея имаме инструкции, тук се намира обучителната задача. Всъщност при човека с увреждане личната хигиена е свързана с всичко, съотносимост да бъдем чисти, здрави и социализирани. И трябва да използваме мишката, съответно бутоните за клавиши за интервал или стрелките, за да може да навигираме. И имаме въпроси и отговор. Всъщност тук горе виждате, че имаме 7 общо въпроси в първо ниво. Във всеки един имаме вярно и грешно. Играта е направена така, че в зависимост от отговора тя ви дава обратна връзка. Тоест, защо това е вярно или защо това твърдение е грешно. Тоест, играйки в нея, вие получавате обратна връзка, обратна обучителна връзка. Хубавото за вас като професионалисти е, че на края на играта цялото това съдържание се записва на PDF файл. Тоест, вие можете да преглеждате вашите клиенти или хората, за които се отнасяте, къде имат трудности, кое не им е ясно, къде допускат грешки. И всъщност при всяко едно ново игране, тъй като трябва да направим оговорката, че за да имат стойност и въздействие тези игри, те изискват многократно повторение, което всъщност е част от индивидуалния ви план със всеки един човек с увреждане. Например, отбелязваме вярно, появява се едно зелено смайли и казва: важно да сте чисти, защото иначе ще се появят микроби и може да се разболеете или да миришете лошо. След това натискаме квадратчето по него, мия зъбите си само когато се събудя сутрин. Вярно, например, да отбележим, да видим какво ще ни каже. Червеното човече се появява и казва: трябва да миете зъбите си поне 2 пъти на ден, сутрин, след ставане и вечер преди лягане. Хубаво да си миете зъбите след всяко ядене, ако е възможно. И така продължаваме напред. Ще маркирам просто на случайен принцип отговори, за да ви покажа крайния резултат. И ето, например, тук имаме 4 от 7 отговора, 57% вярни отговори. Тук може да се изпише името на играча, например Карел, и в момента, в който натиснете върху този диск, резултатите ще се запазят на десктопа на вашия компютър. Вие в него ще може да видите тогава всички резултати, които са постигнати от съответният потребител. Ето, например, ще ви покажа как изглежда в PDF файл. В него ще имате датата. Ето тук датата и часа, в който Карел е изиграл играта, и съответно под нея резултата и на кой отговор, на кой въпрос е дал правилен отговор или грешен отговор. Съответно, вие като професионалисти трябва след това да работите, за да се уточни откъде идва това неразбиране. На същия принцип имаме и игра за назначаване и запазване на работа. Това е от изключително важно значение, тъй като тези игри позволяват на доста хора, които никога не са били заети, трудово наети лица, да получат някакви първоначални идеи и да си отговорят на въпроси, които могат да срещнат на работното място. Казвам това, защото много често в нашата практика ние виждаме хора с увреждания, които са трудово наети за първи път
и благодарение на липса на тези умения или знания бива прекратена тяхната заетост и те се отказват да продължат да търсят нова, тъй като се обезкуражават поради незнание. Общо взето това, което и тази сутрин колегата Мария Горанова също сподели, проблемът на обществото за хората с увреждане е, че не знаят до какви бариери и до какви проблеми водят тези увреждания и как всъщност ние можем да интегрираме тези хора с много елементарни стъпки понякога. Това незнание води до страх в повечето хора и съответно до невключване на хората с увреждания, било то в учебния процес или било то на работа на работното място. Тази игра има 4 нива. Въпроси свързани с наемане на работа, въпроси свързани с започване на работа, как да бъдем готови да отидем на работа и при първият работен ден. Съответно, отново имаме на същия принцип вярно-грешно, отново 7 въпроса в първото ниво наемане на работа. Добре, ако пише фалшиви квалификации в автобиографията си, най-важното е да получа работата. Предполагам, че доста българи биха говорили вярно. Затова ще отбележим вярно, за да видим какво ще ни отговори играта. Съответно червено смайли. Много е важно да използвам вярни факти в автобиографията си. Трябва да получим работа, за която сме подготвени, защото ще се почувстваме зле, когато лъжата бъде разкрита. А тя рано или късно е разкрита. Както видяме, това е първата група игри. Тъй като този проект беше реализиран в годините 2007-2009 година, не поддържаме уебсайта на проекта, но разполагаме с игрите на компакт диск, така че ако някой от вас желае, може да му ги предоставим съвсем безплатно на компакт диск, да ги инсталират или на USB флашка, да ви ги предоставим, за да ги използвате. Така че имате нашите адреси и телефон, свършете се с нас и ще ги получите без никакъв проблем. Имаме още една интересна игра, която е със същото обучително съдържание. Тя ще ви е много позната, тъй като е на принципа на познатата бесеница. Само, че тук не се обесва човечето, а по-скоро е намърщено. Условието на играта е да се задържим на работа, т.е. въпросите, които в думата, която търсим, ще бъде свързана в тази насока. Когато натиснем върху указанията, търсим какво наричаме лична чистота. Да видим дали ще предположите букви, с които започнем. Може би буква А винаги съществува в думите, ако не знаем. Какво наричаме лична чистота? Да видим вие как ще отговорите. Да видим какво ще направим, ако изберем Ц, например. Не, човечето е дълсен. Щ. Притеснение. Да видим и на. И отново дава. Поддържайте личната си хигиена. Както виждате, отново има обратна връзка на играта. Тази игра е достъпна на български, английски и гръцки език, а предишната игра е достъпна и на румънски език, но много на български език. Втората група игри, които ние създаваме в сътрудничество с университета Nottingham Trent, е така наречената игра, ситуационна игра. Тя е в вида на двуизмерно изображение, тъй като отново бе създадена в периода 2007-2009 година. Вече проектът SGSCC, който вчера чувате за него, е вече триизмерна виртуална действителност, което е, все пак говорим за 2015 година, което е 7 години по-късно и съответно технологиите нарастват и дават възможности на създателите на тези игри да използват по-съвременни решения. Какво имаме тук? Всъщност тук имаме 3 основни стаи, в които всеки един човек с увреждане ги има в дома си. Това са спалнята, когато се събужда сутрин, след това ще влезем в банята, след това в хола и в кухнята, за да се приготвим храна или за закусим, да си тръгнем на работа. Играта има и възможност за второ ниво, в което самия потребител или вие като негов обучител да зададете и време, в което той трябва да се подготви с всички тези дейности и на тази база да видим дали този човек правилно управлява времето си, дали ще пристигне правилно на работа или не. Тук какъв е принципа на играта? Виждате, по земята има жълти точки. В момента, в който с бутона за стрелките виждате нашия герой
и го предвиждате към точка. Когато отидете при дадена точка, натискате интервала на клавиатурата и се появява въпрос. Какви дрехи трябва да облека за работа? Имаме спортни дрехи, плажни дрехи, без дрехи, официални дрехи. Например, избираме без дрехи. След което, втория въпрос, който задава, с какво трябва да ходи обут на работа? Подходящи обувки, маратонки, няма значение, сандали. Например, избираме, няма значение. Играта през цялото време записва тези отговори и накрая на играта тя ще даде всъщност интуитивно предписание къде е сгрешил и какво трябва да направи. Съответно, с стрелките излизаме и влизаме в банята. И тук отново, както виждате, имаме въпроси, на които трябва да отговорим. Няма да преминавам през всичките, за да мога да ви представя колкото може повече игри, а вие, ако искате, можете сами от дома си да ги изиграете и да ги опитате. По принцип, по-удобно да се играете с джойстик. Тук сме вече в кухнята. И имаме въпроси, какво трябва да се направя за обяд, например спортна енергийна напитка. И всъщност в края на играта потребителя ще напусне къщата. Тук е всъщност хола. Много има въпроси. Какво трябва да направя с писмото, което получим за срещата днес, да го изхвърля в коша, например. Умишлено маркирам грешни отговори, за да може, когато излезе. И сега тук той проверява, ето сега виждате какви са отговорите и когато ги запази в PDF файл, ще може да даде информация къде са били грешните отговори. До тук имате ли някакви въпроси? Няма се, че ви е интересно и не ви отекчавам. Така. И сега малко за да разнообразим, колко от вас успяха да инсталират играта за мобилен телефон. Добре. Аз мога да предоставя и моя телефон и още един телефон ще ви представя с тези от вас, които нямат телефон. За да играем заедно. Така. Играта се нарича въпросите на инките. Andrea, which one are you showing now? Inca's Quest Mobile Game. Имаме и на таблет. I will show on the tablet, so the people will use the phones. Кой няма телефон? Избираме езика. И така, като натиснем в началото, се появява екран, в който избираме език. Избираме български език. И сега тук избираме, за гледам повечето сте жени, трябва да изберете аз съм жена. Аз в случай няма да избирам аз съм жена. Тук отново може да изберете език, ако сте се объркали. От зеленото меню, което виждате горе, може да се върнете към основното меню на играта или да спрете звука и. Всъщност тук се спира, ако ви дразни съответно звука. Естествено имаме и бюрократичен текст, който свързва кой ни финансира и кои са авторските права на играта. Това е програмата ученик. Избираме започнем играта. В началото играта има история. Преди 600 години в стари земи младият Инка трябва да разреши голям проблем. Помогнете му да се справи с това приключение. Играта е отново триизмерна. И всъщност условието на играта е да намерите диаманта. За да ги намерите диаманта, той трябва да изиграе 3 игри и всяка игра ще му дава по един диамант, който да натрупа в своята колекция. Какво е важно да знаете вие като професионалисти?
За всяка една от трите игри има социална компетентност, която се развива. В първата игра емоциите на инките е разпознаване на чуждите емоции, като социална компетентност. Във втората игра е какво мисля за себе си или себеуважението и себеувъзвръщаването. А в третата игра е да се поставим в обувките на другите или да разберем чуждата гледна точка. Това са трите основни компетенции. Нека да започнем с първата игра заедно. Емоции на инките. Започваме играта. Всяка една игра от трите започва с обучителна, дидактична част, т.е. дава информация на човека относно социалната компетентност. Как разпознаваме емоциите? Ние можем да разпознаем емоциите, като се гледаме в лицето на човека. Например, този мъж е щастлив. Тази жена е оплашена. Натискайте бутона напред. Този мъж е ядосан. Тази жена е много тъжна. Този мъж е тъжен. Тази жена е замислена. Този мъж е изненадан. Тази жена е подозрителна. И сега нека да видим какво сме научили. Сега ще се разджуркат, както казах, като се върцава с тези лица. И всъщност на принципа на запомнянето при отваряне на всяко едно от тези квадратчета, ние трябва да напастим двойката мъж и жена, които имат на лицето си една и съща емоция. Когато натиснете две двойки и те не си съответстват, вие трябва да запомните всъщност къде сте видяли конкретна емоция, за да може следващия път, когато се появи тази емоция, да я маркирате като позната. Сигурно е трудно, както и за мен е трудно. Ето започват да се появяват основните емоции. Когато приключим, всъщност получаваме първия диамант. Успяхте ли да получите първия диамант? След всяка игра, вие можете да споделите вашето емоционално състояние или всъщност клиента с мрежа да го сподели с линка към Facebook страницата си. Разбира се, с стрелките вляво и дясно избирате вашето емоционално състояние и когато го натиснете върху линка във Facebook, той го споделя на вашата страница. Ако не желаете да го правите това, продължавате към игрите и избираме втората игра. Духът на инките. Тук трябва да видим какво мислим за нашите чувства и за нашите качества и силни страни. Какво може да правим? Да ни блокира. Ето тук може да отидете директно и да влезете на втората. От горния зелен бутон, първото копче. Да. Ето тук най-горе, зеленото копче. Той ви връща винаги към основното ниво. И така, какво може да правим в ежедневието си? Може да работим, да пътуваме, да помагаме на другите, да пеем, да рисуваме, да готвим, да се обучаваме, да обичаме, да желаем. Поредица от положителни дейности. И сега, вече идва въпрос. Тук имаме да и не. От да и не разбираме дали сме съгласни с твърдението или не сме съгласни. Ако отбележим да и е правилно, получаваме зелена ръчичка. Ако е грешно, получаваме червена ръчичка. Системата да изгрешим не ни връща в начало, а просто ни дава възможност да посочим времето отговор отново, за да разберем къде сме сгрешили. И така, полезни ли са? Да, полезни са. Нямам нещо, с което да се гордея. Да. Не е верно. Всеки човек има с какво да се гордее. Не съм постигнал нещо в живота си. Не, постигнал съм нещо в живота си. Имам добри качества. Притежавам умения за справяне с живота. Аз съм талантлив. Не съм талантлив. Я да ви напочна да кажа. Отрицателна ръчичка. Да, талантлив съм. Провалям ли съм? Не се провалям. Да го питам отново. Способен съм толкова, колкото другите. Не обичам себе си. Не, обичам себе си.
Аз съм забележителен човек. Да. Не съм ценен. Напротив, ценен човек. Обичам себе си. Да. И така. Въпросът е да стимулираме в тях положително мислене. И получаваме втория диамант при завършване на играта. Тук отново може да споделим какво може да правим, избирайки с стрелките. Аз мога да готвя, например, и да споделя във Facebook. Третата игра е с най-висока степен на сложност и в процеса на пилотирането й срещаме най-големи проблеми, особено в хора, които имат сериозни обучителни трудности. Тя е да се поставим на мястото на другите или на противоположната страна. Какъв е смисъл? Имаме два предмета, които се показват на екрана и всъщност обучаемият или човека с увреждане трябва да запамети предметите и да се представи, когато го вижда той в каква поредица са и когато е другия човек срещу него, в случая това е кралят на инките, какво вижда той. И това е описано всъщност в обучителното съдържание. Аз накратко ви разказах. Но това е принципът. Ако го виждам аз, ще го виждам така, ако го вижда краля, ще го виждам обратно. И така. Това вижда краля. Какво виждаме ние? Тоест, ние виждаме от тази страна. А сега трябва да отбележим какво е видял краля. След това имаме три предмета. Когато сме избрали грешни, отново не имаме ръчичка. Ето първия вариант е уверен. Имаме и 4 предмета. Поздравления! Вие спечелихте последният диамант. Ето виждате, той се появява на екрана. И това е края на играта с този символ. И отново тук можете да споделите, че вие сте играли тази игра и да играете отново. Имайте предвид, че за да получите третия диаманта, трябва наведнъж да изиграете играта. Ако тя се прецака или нещо спре по някаква причина, може да играете по едно от тези нива, но няма да стигнете до края с третия диамант. Дали искате да попитате нещо? Това са много трудни неща. Те са по-трудни случаи, да го не разбират нещо. Да, за това казах, че третото ниво е изключително трудно и особено за хора с сериозни проблеми в обучителни трудности е много трудно да се поставят. Това, което може би вчера сте отбелязали, ако сте присъствали, е, че всъщност тези игри са само един част от инструментариума за постигане на социалните компетенции. За тях ние сме предоставили, казвам ние, партньорите на проекта, от ръководството на професор Стаматов и доцент Савийска, сме създали наръчник с практически приложения с много по-ниско ниво за хора, които имат сериозни обучителни трудности. Там имаме над 500 упражнения в цялото ръководство, в 250 страници, в които вие като професионалист може да ги използвате. Игрите са само друг метод на алтернативна придобиване на тези знания и умения. Най-често, най-лесно в пилотирането първата игра е тази, която е с разпознаване на емоционалните и на емоциите на хора. Поставянето на другата гледна точка е много трудно и за хора без увреждане. Това е просто един илюстративен метод. Ние твърдим, че с този метод те ще могат да се поставят лесно на другата гледна точка, но ще могат поне да разберат, че има и друга страна на нещата. Има друга страна на медала, както се казва. В пространствен аспект. Да. Но все пак е нещо, все пак е алтернатива. Аз съм благодарна. Да. Слушам? Въпросът на това на втората игра. Всеки път едни и същи ли са? Да, но биха могли да бъдат и променени. В последствие имате малко по-добри дигитални умения. Онлайн, в Android Market, може да се изтегли приложение, в което може да ги промените. Да, защото идеята ми, че ако всеки път с въпросите са едни и същи, Да ги заучат и да ги играят. вече няма реално да ги... Точно за това сме помислили и има възможност, но просто изиска малко повече умения да ползвате компютър. И може да има един файл, който се отваря в Notepad
И в този файл в Notepad, знаете какво е като Microsoft Word, само че още по-опростено. Там просто, където виждате съчетанието, примерно мога да готвя, изтривате го, записвате примерно мога да рисувам, да кажем, запаметявате файла, изтегляте тогава играта от Android Market с този файл и тя ви се отваря вече с този текст. Това е целта на вас като обучители, всъщност вие също да сте част от този процес на обучение. Ние даваме просто рамката, даваме ви софтуера, даваме ви разрешението, но оттам нататък сте вие. По същия начин в игрите за хигиената и за задържане на работа, по същия начин има софтуер, който влизате, там е даже още по-лесно. Самия софтуер влизате, изтривате съдържанието или в играта с бесеницата, може да слагате колкото искате думи, защото в бесеницата имаме по-леко ниво с думи до 5 букви, имаме по-трудно ниво с думи до 7 букви и с думи до 14 букви. Например, справедливост или значимост, по-дълги думи са за хора с по-напредно ниво, т.е. са за обучаеми, които могат да се справят с повече букви. Трябва винаги да имаме предвид, че сесията с един обучаем с образователни трудности много зависи от неговите специфични особености. Тя не е както сесия с човек без увреждане. Много често пъти, например, сесиите, които са обучителни с роботи, трябват до 10 минути, защото те закупват внимание, уморяват се по-лесно, а и вследствие на много някои двигателни повреждането двигателно, те загубват и сила на тялото да имат интерактивност с човека. Така че това трябва да се има предвид с тях. И вчера също споменах сесия в формата професор Дейвид Браун, който показва в пленарната сесия рамката на всички тези игри, защото техният екип е технически и разработва тези технологии. Той спомена няколко пъти, че de facto научните изследвания доказват, че само множественото постоянно повтаряне води до въздействие. Нищо не се случва, ако изиграте играта един път. Нищо. Единствено цяло продължително повтаряне дава въздействие. Да. Много беше интересно как проверявате фактически на какво една такава игра да научи дадена медицина. Защото в крайна сметка, например, играта, която беше с движение само на червена светлина, на зелена светлина, не на червена. Това може действително да добре се прави в рамките на играта, но в края на деня аз не интересува дали ще изчакам това лице преди си на зелена светлина светофар. Да. Особен момент в игрите е точно този, който всъщност опитът, който те натрупват в виртуална среда, би било добре да се пренесе в реална среда. Когато говорим за работа с хора, с учащи с образователни проблеми в обучението, ние говорим за един дълъг период на работа. Проекта SGSC, който виждате, неговото пилотиране беше повече от 6 месеца. В проекта, който за роботите, пилотирането ще бъде 1 година. В този период има многократни сесии, в които вие като обучител бихте могли да използвате робота или да не го използвате. Специално по проекта за роботите е направено проучване 2 седмици. Вие като професионалист работите директно само с вашите методи на ежедневна работа и други 2 седмици, в които има и робот използван. И тогава може да видите къде е въздействието повече в подобрение на тези умения. Тези игри имат към тях оценъчен инструментариум. Разработени са въпросници, които всъщност на тази база те идентифицират промяната в положителен или в отрицателен аспект на развитие на определени социални компетентности. Например, на тяхното активно слушане, тяхната ангажираност в процеса, тяхната възможност за взаимодействие с вас, възможности за комуникация и така нататък. Разбира се, това е доста субективно, субективен метод на оценка и де-факто вие трябва да имате наблюдение вече там вашата работа като професионалист, да осъществите прилагането на тези знания и умения в реалната среда. Защото една игра, тя само дава средата, в която те се учат, средата, в която те изпробват наученото, но дали те в реалния живот ще я използват, това е вече работа на професионалиста. И още само да допълня това, което каза колегата, това са няколко от моите. Ние имаме едно ръководство, което съответно е назначено за самите обучители. Към ръководството си има упражнения, които са на 3 различни
получава. И имаше една графика, която много така илюстративно добре показваше разлика, когато се използват и допълнени, когато се използвали и Аз просто интересувам дали тестването става много на базата на същата игра и по друг начин да знаем дали се съществува някаква минерализация. друг вид инструментариум е различен вече. Това е много наистина. Слушай, Този колко искам да кажа, че работя с различна възраст, точно за това как тези компетенции да бъдат усвоени. Народната литература винаги се прави комплексно обучение, което включва задължително положителна подкрепа. Където всеки път, когато полеви социалната компетенция се стимулира, получава значка, електрика, чакчи, пита се дали е ползвало, ако е ползвало, пак получава другата електрика, къде му е трябвало. Ще трябва да се прави един продължителен аспект на време с помощ от учителите, Да, точно. от родителите и да има материален стимул. Да. Защото детето, знае всичко друго, то се учи от нещата, които просто наблюдава. И затова трябва да знае, че има положителен ефект, когато прилагаш компетенция. Именно поради тази причина, както видяхте в игрите, ние нямаме провал. Всъщност дори да даде грешен отговор, играта му дава възможност той да получи обратна връзка и да отговори правилно. Той не бива глобен или по някакъв начин ощетен. И в играта за мобилен телефон, и играта, която сега ще ви демонстрира за компютър, той получава диаманти за всяко едно предизвикателство, с което се справи и ги натрупва, за да получи някакъв вид еквивалент. Отделно от това, тук ги видяха диамантите в мобилната игра, а сега предстои още една игра, в която ще представя. Отделно от това, нашият екип също така разработи като вид награда за тези, които играят, така наречените топки за преодоляване на стреса. Това са специални стрес болс наречени, които те могат да стискат и всъщност на тях има логото, една усмивка. Напред не случайно сме го направили самото като усмивка. Те също получаваха и това като един вид награда за тяхното участие. Отделно от това бяхме направили едно купче, в което има различни емоционални изражения на хората. Да, вземете да го разгледате. Има различни изображения на лицето и всъщност всеки един от тях хвърляше купчето и този, който му се падаше усмивката, т.е. щастливата усмивка, той започваше пръв да играе. Така че имаше един елемент, нали, на групова работа помежду си и всъщност на награда, която те получават, макар и съвсем символична, но бяхме помислили върху този момент. Също така за голяма част от тях получиха и слушалки за мобилен телефон, за да могат, когато играят играта, да могат да слушат по-добре нейното аудио озвучаване.